Нека да разбием мита, дали този спрей уврежда вашите автомобилни гуми, когато го използвате. За целта ще надупчим гумата с отвъртка. Нека да оградим мястото, което надупчихме гумата. Завъртаме гумата така, че дупката да се пада от долната страна на гумата. Сега може да видите как се напомпа гумата. Вижте каква пяна излиза от него. Спреят вече е празен и го отвиваме. Трябва да покараме около 2-3 км автомобила да се разнесе хубаво пяната и да запуши дупката. Гумата не спада. Ето тук е дупката, която я бяхме оградили. Тя не спада гумата в момента. Трябва да напомпите гумата с компресор, за да дигнете нужните атмосфери, които трябва да бъде вашата гума и да продължите вашето пътуване. Сега ще разбием митът дали спрейовете за гуми съсипват вашата автомобилна гума. За целта ще демонтираме гумата от автомобила и ще я занесем на гумар. Пристъпваме към демонтирането на джантата с гумата от нашия автомобил. За целта ни трябва крик и използваме гайковерта. Използваме гайковерта и отвиваме джантите. С тази джанта, която преди малко залепихме, отиваме директно при Боби Гумарчето в Строгозия да я демонтира и да проверим дали спреят за спукани гуми съсипва по някакъв начин автомобилните гуми. Пристигаме при Боби Гумарчето в град Плевен, ЖК Строгозия, да разбием мита за гумите, дали се съсипват от спрея за гуми. Боби, дай да разбием този мит, да видим дали спреят за гуми, дали наистина сипа автомобилната гума или не. Режем си и нека да я разгубим да видим. Ето го спрея, гумата по никакъв начин не е съсипана. Спреят е течен. Мисля, че с това разбихме мита, че спреят за гуми по някакъв начин е пяна или съсипва вашата автомобилна гума. А точно обратното е течен и запушва дупките във вашата автомобилна гума, когато спукате гума. Така че не се страхувайте да го използвате, гумата ви по никакъв начин няма да бъде съсипана. Целта обаче трябва първо да почистим с подръчни парцалчета, стари дрежки, с каквото има, за да може да преминем към лепене. Дипал, най-добро. Сега момента на истината. Това е. И гумата е перфектна. И както виждате, по никакъв начин пяната не уврежда вашата гума и може да бъде премахната и залепена гумата и да продължите вашето пътуване. Така че, ако и вие пътувате някъде надалече, задължително си купете един спрей за лепене на гуми, защото не се знае къде ще ви потара. Успех ви желая на всички! Знаете къде да ни намерите. Град Плевен, ЖК Строгозия. Успех!